Здравейте на всички! Днес ще ви обясня как да направите предпигментация на вашата коса. Но нещо, което много искам да обърна внимание, това видео подходящо за фризьори, защото иначе в противен случай това, което може наистина да се случи, ако нямате нужните умения, просто да направите един цвят, който после да се чудите как да го премахнете. Така че видеото е подходящо за хора, които се занимават с фризьорство или тези, които са любители, искат наистина, четат страшно много, искат сами да си боядисват косите. Ако искате, пък останете и изгледайте видеото до край. Сега, какво представлява предпигментацията? Предпигментация кога се прави? Предпигментация се прави, когато вече имаме една обезцветена коса и съответно искаме да потъмним нашата коса. Когато имаме една обезцветена коса, имаме тотално разрушена структура на косама, единственият вариант, по който вие може да потъмните вашата коса, е когато направите предпигментация. Но за целта, правейки предпигментация, вие трябва да използвате топли цветове. Защо казвам топли? Защото сега ще отворя една голяма скоба. Когато ние искаме да изсветляваме косата, през какво преминаваме, отваряйки косама с помощта на амониачните бои или пък с супра и така нататък други продукти, с които да изсветляваме косата. Какво се случва, когато използваме амониачни продукти? Амоняка отваря косама, съответно пипва естествения пигмент и колкото повече изсветляваме нашата коса, толкова повече преминаваме през от по-тъмни към по-светли топли пигменти. Какво имам предвид? Всяка една коса има топли пигменти. Абсолютно всяка една коса. Дори на пръв поглед да ви изглежда студен цвета отвънка, като го погледнете, всяка една коса вътре в сърцевината си има топли пигменти. Те са от тъмно червено варират към най-светлото бледо жълто. Колкото повече изсветляваме косата, толкова повече нашия естествен пигмент съответно е по-светъл. Става по-светъл. Така че ето ви една причина, заради която, когато правим предпигментация, да използваме топлите нюанси. И какво ще рече това? Сигурна съм, че някои хора са забелязали, бях преди време качила една табличка, за да покажа как изглеждат топлите пигменти вътре в нашия косъм на база скалата на изсветляване от 1 до 10. И каква е идеята тук? Колкото по-тъмна става косата, толкова по-тъмен естествен пигмент трябва да нанесем. Тоест, имаше един казус, който преди много време бях повдигнала като въпрос и бях обяснила даже кой точно цвят да използвате, когато правите естествен пигмент. Разбира се, кой точно цвят много зависи от казуса, който ще разгледаме, но тук идеята е на какво да обърна внимание. Когато по принцип ние избираме, примерно на нивото, да речем на ниво петица, трябва да съобразим, че, както бях казала, аз бях качила точно такова видео, в което бях обяснила от 1 до 10 по скалата на изсветляване какви естествени пигменти имаме. На ниво петица, ако моят естествен пигмент по принцип е червено-оранжев, тогава аз трябва да използвам червено-оранжев цвят за предпигментация, което ще рече, че като номер трябва да използвам боя 546, за да може, поставяйки го върху обезцветената зона, оттам насетне, работейки с 10 волума, да си направя предпигментация и след това да боядисам в желание от мен цвят, който там съм си избрала. Но като избера желание от мен цвят, разбира се, трябва да неутрализирам този, който съм избрала за предпигментация. Какво ще рече това? Искам да ви дам един конкретен пример, за да може да ме разберете, но пак казвам, тук за цел въобще не си поставям хора, които не се занимават с колористиката да ме разберат. Тук основната идея на това видео, тъй като мене ме следят супер много фризьори, да мога реално да обясня на тях какво се случва с нашата коса. Ако аз, да речем, на ниво десятка, примерно имам изсветлена коса на ниво десятка и искам да сляза на ниво петица. За целта обаче искам да отворя още един път една скоба, че едно е да работиш върху коса, която е на ниво десятка, едно е да работиш върху коса, която е на ниво 12. Защото по някакъв път на ниво 12 или 11, понеже тук говорим за вече коса, която с тотално разрушена структура, почти никакви
смисъл супер разрушима е, супер куха. Тогава реално, винаги работейки върху бяло русо, нали, така ще си позволя да го наименувам, работейки върху бяло русо и поставяйки цвят, който примерно казвам, поставям цвят петица, винаги трябва да знаете, че бялото русо дига с една идея вашия цвят, когато го измиете. Тоест, ако съм поставила петица и измия косата ми, като крайен резултат ще забележа, че цвета ми е 6 или между 6 и 7. Така че трябва да знаете, че винаги идва момента, в който трябва като цяло да знаете, че е по-добре с един тон по-тъмен цвят да изберете, отколкото с един тон по-светъл, защото когато поставям с един тон по-тъмен цвят, както казах, поставяйки го върху бяло русо, крайният резултат, когато измиеме косата, ще бъде с един тон по-светло. Ето защо по принцип моят съвет е следния. Единия вариант е, ако косата ми е на ниво десятка и аз искам да я потъмня и примерно моята клиентка иска цвят да речем 5.0 или 5.1, тогава ако косата ми е десятка и аз искам да я потъмня, и всъщност, като казвам десятка, косата примерно е била изсветлява, нали, един път е била с разрушена структура, следствие на боядисванията, често използвани преси и така нататък. Тоест имаме вече коса, която е тотално разрушена и там трудно би се закрепил цвета, особено пък когато работим с ниско амонячни бои, трудно би се закрепил цвета. Сега, цвета, който бих използвала аз за предпигментация, би бил 564 с 10 волюма. Това аз бих го използвала и съм го използвала и наистина си е работило. 564 с 10 волюма нанасям върху зоната, която е изсветлена, защото в повечето случаи говорим за много шарени коси, които примерно на места ще бъде десятка, на други места ще бъде шестица, седмица и така нататък, но говоря в зоните, които е светла, поставям 564, като това е топлият цвят, който ще използвам с 10 волюма. 15 минути само трябва да стои с точно този цвят, измивам го. Единия вариант или само с вода, или пък мога да използвам шампуан, но без маска, категорично без маска. Продуктите, които използвате, винаги да бъдат шампуан за след боядисване. Изплаквам добре косата, леко подсушавам и съответно хубаво е, като казвам леко подсушавам, тук може би даже по принцип бих ви посъветвала да изсушите косата до 80%, защото когато ви казах леко подсушаване, аз имах нещо коренно различно предвид, така че тук малко ще се коригирам. Изсушавам косата си до 80% и след това работя с петица, чиста натурална петица. Съответно използвам коректорите, за да неутрализирам топлите нюанси. С какво неутрализираме топлите нюанси, когато говорим за точка 64. Точка 64 всички знаете, че това е червено и оранжево. Червеното се неутрализира с зеленото, оранжевото се неутрализира с синьото. Ето ви коректорите, които трябва да добавите после към боята, за да неутрализирате и накрая да получите един хубав, чист, хубав кафяв цвят. Разбира се, ако имате една здрава коса и ако работите директно с петица, по принцип пак трябва да знаете, че не, че няма да ви стане петицата, но ще стане така, че самата боя няма да ви се закрепи толкова здраво, колкото ако ние наслояваме с топли пигменти. Всеки има право да си експериментира както си иска, но тук говорим за здраво закрепен, хубав, плътен и равен цвят. Разбира се, ако поставите петицата, пак ще си хване петица. Нали? Не говорим, че няма да си хване петицата, но тук говорим за едно хубаво, здраво, плътно захващане на цвета и съответно правене на един хубав, равен, кафяв цвят. Но защо казвам да направя предпигментация? Отново искам да подчертая за хората, които може би ще избързат да дадат някакъв, примерно някакъв коментар, защото ние имаме вече разрушена коса, разрушена структура и на нас ни трябва хубаво да ни се захване цвета, хубаво ни се захваща цвета, когато нанесем топлите пигменти. Те правят най-здравите връзки, най-здраво се захваща за косата и съответно след това можем да изградим хубав и плътен цвят. Ако вие директно работите с 5.1
или директно с 5, ще имате прозрачност на цвета, ще има по-бързо падане, в корена ви ще остане по-тъмна, на дължините ще остане един по-измит цвят, което не е окей. Виждала съм огромна разлика, така че не правете експеримент.